Здравейте, приятели! 5 часа е и сме двамата с колегата, обаче магазина ни е празен. Събота, в най-хубавото време. 5 часа няма нито един човек. Моля ви, заповядайте. Много ми е интересно какво трябва да направим, за да дойдете в нашия магазин. Напишете ми в коментарите какво трябва да направим за вас, за да дойдете в нашия магазин и той да е пълен. Ето, имаме всичко. Имаме сервис. Предлагаме профилактики. Имаме PlayStation на добри цени. Четворки, петици, тройки. Имаме мемори карти дори. Имаме Fortnite, V-Bucks, акаунти, крю пакове и така нататък. Имаме уникален джойстик за 400 лева. Имаме бял PlayStation Slim, VR очила, още PlayStation, всякакви игри. Гумички за джойстици, феновете на Юнайтед, феновете на Реал, феновете на Тотнам, феновете на Челси, феновете на Париж Сен Жермен.